сме в колата, отиваме на ново приключение. Него е брат ми. Пътуваме в момента на магистралата сме. Полека-лека сме се запътили към Дона Уинзъл, долу до река Дунав. Като стигнем там ще ви покажа какво ще е. Много яко. Според мен днес ще намерим много яки неща. Не знам как се превежда. Да, аз знам, обаче не знам. Дона Уинзъл. Добре, както идея. И така, хора. Айде след малко ще включим някъде по път. Ето, хора, вижте, това е моста във Виена. Да. Ще сложа музика пак. И така, брадър, кажи нещо. Сменихме името на канала, вече се казваме Team Brothers. Не сме само The Brothers, вече сме Team Brothers. Кажи нещо на хората, кажи здравей. Здравей. Нещо се притеснява моето момче от камерата, ама няма нищо. Съм се притеснил, така досаден. Да, аз съм малко досаден, ама няма нищо. И така, и продължаваме напред. Още сме на магистралата. Аз снимам абсолютно всичко, хора. Ето, имате потвърждение. Потвърждание. Потвърждание имам. Няма проблеми. Айде. Хора, пътуваме вече 12 часа, вече е тъмно навънка. Ама скоро ще стигнем, предполагам. Аз стигаха би батерията, бе. Да, сега сме тук. Както виждате, вече е вечерно време. Стигаха би батерията. Шегувам се, бе, само сме в тунел. Сега пристигаме след 10 минути, ама първо ще минем да ядеме нещо, защото сме гладни. Аз не съм ял нищо, трябва да се яде. Тая тумба трябва да се поддържа. Тумбата и пуските. Да. И другите не са яли, ама тех не ме интересува за тех, аз не съм ял да са яли. И аз не съм. Ето, малко талш, сменят батерии, правят чудеса. Малко сме в мола да ходим да хапнем. Сега ще видим, ако намерим KFC къде е. Я дай да те снимам как ходиш, да покажа какво. Няма да ме снимаш как хода, защото ме боли крака, нещо съм го изкълчил. Стъпил съм на криво. С предната. С коя камера вика снимаш? О, и така малко на разходка да видим, да хапнем. И да ходим на приключения. Че на приключения гладен не се ходи, хора. Да знаете. Ама ще намерим ли KFC някога или само се разхождам? Къде? Ето Food Plaza, едно. Добре, хайде да видим. Не знам къде е Food Plaza, не знам къде е нищо. Уж нагоре, ние сме надолу. Нищо. Давай. Аре ще питаме некъде. Базикайте се, сега съм го намерил. Аз съм намерил KFC-то. Тук е. Сега да поръчаме някаква манджа. Там има някакво друго. Някаква индианска храна. Индианска храна. Да, почти същото. Аре, какво ще поръчвам? Чайте да видим. Ти какво ще взимаш? Ето, хора, да видите как в KFC хората не се притесняват. Мога да бръкнеш вътре и да вземеш стотинки. Да, браво, бе. Тук хората не се таковат, не се притесняват да остават отворени капаците. И така, сега пристигнахме. Чайте да ви покажа малко. Чакайте малко, че съм малко куц. Да ви покажа малко каналче на Дунав. Увеличиме. Ето е водичката. Гледайте колко е чиста водичката. Това е канал на река Дунав, хора. Там отсреща са небостъргачи. Много яко. Готови сме да тръгваме. Полека-лека. И да видим днес какво ще намерим. Айде до след малко. Така, браво, готов ли си? Много ясно, винаги. Айде, давай. Давай някое първо сигналче да видим. Трябва тия две неща от Вероника ще ги вземеш. Да. Чакай. Аре да се включваме вече в приключенията. Айде. Не знам, какво ще е първото нещо? Айде, давай. На първия сигнал ще се включвам. Айде. Айде, първия сигнал. Да видим какво е. Там някъде. Ще да приближиме. Кой знае? Вътре в това е. Там някъде.
Ето. Кой е това? Това е капачка. Стига, бе. Почнахме с капачките. Нищо, надявам се следващото да е нещо по-яко. Тук сме пак в една горичка до вкъщи. Тук са си направили пейчици за питник. Намерили нещо? Майка си. Чакай да видим. Оп. Ето. Какво е? Пръстен. Я да видим. Това много яко е. Чакай да видим. Какъв е този пръстен? 9-2. Сребърен. 9-2 пише. 925 ли? Да. Я гледай. Това много яко е с... Това или е рубинче, или е гранат. Хора, ето го първия ни пръстен за деня. Супер яко. Много добре. Айде. Явно има сигнал веднага след пръстена. Сега. Имаме сигнал, че веднага след пръстенчето. Това е нещо 86 година. Леля. Доста е. Капачка. Капачка е. Нищо да е след пръстенчето, капачка окей. Няма проблеми. Още едно сигналче. Давай, копай да видим. Чай да го намерим. Там некъде. Да. Да, вътре. Монета. Монетка ли е това? Да. Кое? Ето, 1 шилинг. 1 шилинг. Супер. Коя година е? Да Не покажа мога да на видя, хората. Чай сега да го изтърка малко да видя. 1960 година, 1 шилинг. Добре. Добре, започваме, браточка. Едно пръстенче, 1 шилинг. Аре, давай направо. Давай, къси ги. Днеска е твой ден. Аз днеска съм малко пауза, защото много ме боли крака. Ония ден съм го изкълчил нещо и направо едва стъпвам хора. Дай да видим следващото какво е. Много отгоре, бе. Супер. По-добре отгоре, отколкото вътре. Със сигурност. Малко Една към идея тебе. по-назад. Да, малко към тебе. Ето, монетка. Какво е това? Това е 20 цента. 20 цента. Супер. Браво. 20-тачка. Айде до следващото. Не успях да го фана сигналчето, ама сега съм вече тука. Каква тая яма, къде изкопа, бе? Това е много дълбоко. Каква е тая метална почка, бе, луд? Повече няма да копаме на толкова дълбоко. Вижте, само по куци копаме. Това не е дълбоко, това бяха 20-30 см. Доста си е. Вижте, е хуйте. Метър и половина. Ето метър и половина. Няма да копаме някакви ями тука. Нищо, продължаваме. Какъв сигнал го дава? Два има. Я да покажем какъв сигнал го дава на хората. Редува ги. Да. Това го дава 68. Това от по-нагоре. Да. Нищо да копай, давай да видим какво има. Даваме първо първия. Разгледай ги. Проблем обаче е това. Према си го на слушалките. Ако искаш. Я премести го още малко само назад, че много пръщи. Какво е това, бе? Писмо в бутилка ли? Половината водка вътре. Даже половината водче е вътре, да. О, дай гледай втория сигнал да видим какво става. Бати глупостите оттребваме, хора. Гледайте, как може това да се намира отдолу? Това не е нормално. Как си фърляте такива шишенца? Какво? Виж каква обица. Това намери? Обица, листо. Я да видя. Много яка, я да видя каква е. После ще снимам така, не иначе. Да, бе, аз знам, че ще снимаш. Браво, бе, машино! Каква е та? Сребърна ли е? Някаква не е Ма ли? изглежда, че сребърна, иначе няма как да е толкова запазим. Тя е някаква новичка.
Абе, най-вероятно, така като я гледам, тази обичка е някакво тенеке. Нищо да тенеке. Айде. Сигнал ли фана? Да. А? Айде давай, аз точно не съм спрял клипа. Да видим. Тремаш ли го още само назад този металотърсач, че... Ще пусна слушалките. Да, пусни слушалките, че иначе много пръщи. Да видим. Намерихме една обичка, една половин водчица малка от 40 грама. И това е третия сигнал подред. Те са едно до друго. Оп, кой е това? Да, това е. Кой е това? Това е някакво. Да погледна. На какво прилича? Хора, не знам на какво прилича. Ако някой знае, да напише долу в коментарите. Аз нямам идея какво е това. На мене на нищо не ми прилича. Не знам. Айде хора, пишете долу в коментарите, ако знаете какво е. Мерси. Дай машинки. Team Brothers отново в действие. Очаквайте хора скоро ново видео от гората. Директно вътре от дълбоките дълбини на гората. Ще копаеме дълбоки яки дупки с голямата лопата. Ще е много яко. Очаквайте по другата или по-другата седмица. Я да видя каква е тази монетка. Мисля, че са 10 шилинга. Я да видя. Ще да покажем на слънцето. Да, Република Австрия. 10 шилинга, точно така. Много яко. И както и казах, очаквайте другата седмица или по-другата седмица. Ще ходим на риболов. Да ви покажем как ловиме риба. След това ще ви покажем магнет фишинг. Също ходим на магнет фишинг. И надявам се да ви хареса. Ако ви хареса, абонирайте се за канала, харесвайте видеята. И до след малко. Поредното. Капачка ли ще е пак? Не знам. Ох, не. Не е капачка. Те са отгоре. 50 тачка. Много добре. Да. Кажи на хората да се абонират за нашия канал. Абонирайте се за канала, харесайте видеото. Коментирайте. Коментирайте и ако имате някакви идеи, предлагайте ги. Да, браво. Това го изпуснах. Какво е? Ето. Ей. Прилича на златно, между другото. Между другото, може и даже да си е златно. Чакай, покажи го на хората. Его е. Да, много яко. Някакви везнички. Да, хубаво е. Много добро. Браво е машино. Днеска ни върза. Екстра, супер красиво е. Перфектно. Между другото. Да, много добре. Я да го погледна Ще го снимам. Да, секунда, искам да го разгледам. Айде, разгледай го. Ай, хора, след малко ще се включим. Тук още не мога да го разгадаваме какво е. Прилича на златно. Някой представяме много хубаво. Мисля, че е златно. И аз така изглежда поне. Много е... Ако има някой печат нещо. Не мога да видя в момента. Добре, нищо ще видим, после ще кажем на хората. Хубаво е, иначе много. Да. Супер, аз ще го снимам после, така че ще се види по... Веднага след везничката се намираме. Друго сигналче. Много яка тази везничка, сигурно е позлатена. Ето ти пръстен. Пак ли пръстен, бе? Да. Верно ли, бе? Да. Браво, бе! Я да го видя какъв е. Това е някаква халкичка, бе, браточка. Да. Я да погледна. Прилича на халка, е старо. Да, някаква старичка е. Доста старо. Я да погледна, няма печати. Няма Трябва да нищо. се изчисти да се види. Да, ама прилича ми на някаква тенекиена, не знам. Абе, важно е, че е пръстен, какво ти пука. О, вече втори пръстен за днеска, давай трети пръстен и да ги убиваме. Вече колко? 4, 5, 6? Не знам колко пръстени са, ама направо за днеска втори пръстен, направо ги убиваме машина. Айде. Спрях го видеото тъмън. Пак ли намери нещо? Да. Още се държа пръстена и спрях видеото, той намери вече друго сигналче. Пръстен.
Не, бе, не вервам да е пръстен. Стига по тези пръстени. Много пръстени станах. Е, там некъде. Да. Копни го, копни го. Да, е там вътре в това. Покажи да гледаме. Водка, капачка. Капачка от водка. Еми нормално са, не може само яки неща да се намират. Супер, ето го метал търсачени хора. Nocta Simplex Plus. Според мен е доста добър. Лови на доста чистоти. Хубава стандарт на 28 пита. Много добре. Нещо интересно. Мгм. Или това от кенчето отгоре. Мислиш ли? Сигурен съм. Айде да видим. Просто толкова добре му знам звука вече, че... А ти си станал професионалист, беше. Казват хората си професионалист. Не, излагахте. Кое е това? Ми, Някаква... като ластик такова, видиш? А, това е някаква катарама. Да. Нищо добре. Ето. Дава ли сигналчето? Колко сигналче го дава? 69. Нищо чудно пак да е капачка. Или нищо чудно да е 2 евро. Оп. Нещо прещрака. Какво е това? Патрон ли? Не, Ами? нещо друго. Нещо алуминиум, не знам. Нещо алуминиево. А, това от парфюм. Горната част от такъв парфюм, дето пръска. Чай си много. Много сигналче имаме. Какъв сигнал ти го дава? 57. 57. Това може да е нещо добро. Намери ли нещо? Да. Кое е това? Не знам. Еха. Много хубаво, гледай. Корона. Златна. Може би. Кое е това, бе, машино? Днеска ги отрепахме, бате. 2 пръстена обица, някаква корона. А какво е това отзад? Отзад какво е? Къде? Не. Значка може би да е. Хора, знаете ли какво е това? Видиш? Моля, пишете долу в коментарите. Това сигурно някой ревер нещо, не знам. Гледайте колко е красиво. Дай го покажа на слънцето. Пусни го тук. Ей, погледнете. Това е нещо уникално. До короната има още нещо долу. Да, Нещо друго. уникално е това. Какво? Още нещо ли намери? Да. Някаква Монета. траба. Машина! 2 цента са. До короната 2 цента, хора, гледайте. Това е нереално. Днеска много ни върви. Супер яко машино! Много добре. Там е нещо. Не. Да. Кой е това? Отварачка. За 2 секунди помислих, че отново е пръстен. И аз, между другото. Нищо да е. Отварачка за консерви. Колко му е? Супер. Да. Има сигналче. Нека да видим какво е. Дано не е пак капачка. Надявам се. Опала! Пръстен! Абе, днеска ги разбихме, момче. Погледни. Това е много як. Видиш ли? Машино! Това не е реално, браточка. Да, Абе, тук днеска какво е става? просто... Какво става днеска, бе? Какво се случва? Я да го видя. Секунда. Уникален. Вижте за какво става въпрос. Много хубав. Цели с камъни. Да. Много хубав. Днеска сме властелина на пръстените, момче. Абсолютно. Днеска ги щупихме от пръстени. Вече трети пръстен ли е това? Кой е? Третия, да. Леле. Чай да го покажа на хората по-близко.
Как да ти го покажа? Той е много... Много странен, много як. Да. Супер. Браво, Много добре. Днеска върви. Днеска верно върви. А ти викаше, че ще е гален ден днеска. Как ще е гален ден? Уникален ден, виж. 3 пръстена в рамките на 2 часа, брато. Това не е нормално. Уникална работа. Я пак да го видим. Браво, браво, браво. Много е хубав. Целият с камъни даже. Да. Айде, до след малко. Много. Да. Идвам, спокойно идвам. Малко ме боли крака. Къде настъпих пръстена, където беше? Да. Виж къде съм взел, виж къде е следващия сигнал. Айде. 78 года. 78 сигнал. Не, 68, извинявам се. Ма мисля, че това е монета. Айде. Айде, Или може и капачка да е. надявам се да не е капачка. Защото звука е малко. Е там нещо. Кой е това? Капач. Добре, perfection. Следващия сигнал. Това нещо отгоре, бе. Да, е, 20 цента. Ще са нови даже. Пресни. Някой сега ги изгубил. Може и да не е сега, може да е бил преди една седмица, ма. Новички са. Нови са. 20-тачи ще събереш направо един леген с монети. Което е много добре. Сигурно си. Пачка. Ама той е много постоянно, затова ще видим. Да, бе. Всичките ще прегледаме. Като има сигнал, има сигнал. Кой е това, бе? Нямам представа. Това е... Може би от чадър, ако са си забивали тук някога. Може. Готино. И така, хора, честит 1 март, да сте живи и здрави.